През последните години караджаловци превръщат празника Сирни заговезни в уникална традиция за селото си, в която участват само деца. Досега маскирани са били момичета и момчета в селото. Тази година се включиха ученици от Първомай, Раковски, Бяла река, Езерово, Дълбок извор. Цялата кавалкада от принцеси и герои беше подкрепена от кукерска група от читалище Свети Кирил и Методий, град Раковски. Парадът на героите беше изгледан от белоруския посланник у нас Владимир Воронкович, неговата съпруга и кметът на община Първомай Ангел Папазов. Скъпи съграждани, искам да благодаря на всички вас, караджаловци, на кмета, че продължавате тази прекрасна традиция да събирате хората, да им давате надежда. Защото тази надежда днес на Сирни заговезни е много важна. Искам и аз от тук, от тази трибуна, да взема прошка от вас всички. По традиция празникът завърши с пеено хоро и прескачане на заговезненския огън, за който се казва, че колкото са високи пламъците, толкова ще е голяма реколта.